Това е същото училище, чието ученици се смятат за най-добрите в града. Трябва да се махне от тук. А преподавателите за най-добрите в страната. Защо всичко това се случва точно там, където сте и вие? Той какво не се шегуваше за директора? Ой, Какво? Педсъвет? ами Дима няма да го приемат в никакво училище. Ти изтрещя ли? Давам интервю, господин Леополд. Задавате си тъпите въпроси. Приятели, каналът успешно расте благодарение на вас. Затова не забравяйте да проявявате активност под формата на харесвания, коментари и абонаменти. А това видео особено трябва да се подкрепи. Надяваме се на вашето участие и ви желаем приятно гледане. Училище 4, епизод 5. Ами не съм изненадан. Така, до края на междучасието пригответе бележниците. Ама ние не знаехме, че ще ни питате по тези теми. Аз знам каква оценката ви пише в бележника, Наташа. А може ли да се подготвим за следващия урок? Ами аз не знам дали следващия урок вашия клас ще остане в същия състав. Освен това, Александър, Димитрий, Роман и Дерски бързо в кабинета на директора. Останалите се готвим. Да, Димитрий, предайте на Полина, че отсъствието от час не е освобождавало домашното. Добре, ще предам. Готвим се. Той какво да не се шегуваше с директора? Ами излиза, че не се шегуваше. Да ти дам ли с хартия и химикал? Защо? Как защо? Прощално писмо на класа ще пишеш. Това е същото училище, чието ученици се смятат за най-добрите в града, а преподавателите за най-добрите в страната. Сега сме в 7-ми клас, чието ученици старателно спазват униформата и се стараят да бъдат добър екип. Какво можете да разкажете за своя клас? Как така? Как са ви учителите? Ами нормални учители нямаме. По география току-що на всички сложиха двойки. Но това е нормално. Имате проблеми с учителите? Те карат ли ви Те се? при нас въобще са изперкали. По математика на всички чертички пишат, а по физика могат да ти щупат лаптопа. А новата по биология изобщо прилича на вещица. Димитри, Александър, защо не сте при директора? Дерски? Ама аз давам интервю, господин Леополд. А също тези дни паднаха дъската и вратата. Представяте ли си? Какво моля правите? Извинявам се, може би да вземем интервю от съседния клас? Доколкото разбирам, вие сте им класен ръководител. Както ни написат двойките. Александър, бързо всички при директора. Мога да разкажа много неща, но след директора. Дерски, Роман, Александър и Димитрий, нали? Какво, педсъвет? Защо всички веднага на педсъвет, господин Максим? Колко забележки да ви правя? Септември месец, началото на учебната година. Кой устрои пожарната тревога в училище, Димитрий? Не съм аз. А съблекалната кой надраска? Не съм аз. А какво тогава сте вие? Александър, кой ви позволи да чупите вазата на учителката в класа? Ама тя ме провокира. Коя ви провокира? Вазата? А вие какво, много ли сила имате? Защо избихте вратата? Господин Максим, ама строителите лоши я бяха закрепили. По-добре да мълчиш, Дерски. Донесохте лаптоп в училище и щупихте стъклото. Какво изобщо става във вашите глави? Повече няма да правим така. Няма да правите? Кой ще отговаря за постъпките си, Александър? Можем ли да оправим това някак, господин Максим? Поправят ще ти? А с съблекалните какво? Ами там вече почистиха. А дъската и вратата махнаха ли? Вече са на мястото си. Теб трябва да те поставя на място, Дерски. Така, добре, днес в нашото училище ще идват от градски телевизионен канал и ще проверяват как учим. Но учениците ще вземат интервю. Ако покажете училището в добра светлина, тогава отлагам вашия въпрос с спецсъвета до следващия инцидент. Ясно ли вие какво трябва да направите? Само че вече аз дадох интервю, господин Максим. Какво интервю? Какво каза там? Цялата истина казах. Каква истина? Истината, че в нашото училище всичко е добре. Разбрахме ви и обещаваме, че ще дадем най-доброто интервю. И за нашето училище ще разбере цялата страна. Много се надявам на това, ученико Дерски. Може ли да вървим? Свободни сте. Ама какво трябва да правим? Аз още нищо не разбрах. Сашка, прощално писмо ли пишеш? Слушай, селска видро. А какво, изгонват бабината питка ли? Това с какво, наистина ли ви изгонват? Ами да, казаха ни да дойдем да се сбогуваме с класа. Дима, сериозно ли? А пак Дима вече в никой училище няма да го приемат, представяш добре ли тогава, си? Саша. Разрешавам ти да направиш снимка с мен за Никой спомен. няма да ни гони, защо изобщо толкова се радваш? Как така няма? Какво, разочарова ли се? Мислиш ли, че ще ни изгонят? Кой тук се е разочаровал? И на вас добър ден, госпожо Рашида. Така. Всички са наясно, че с училище ходят телевизионери. Каза, че са дошли да снимат красиви и умни учители. Жалко, че вас ви нямаше в този списък. Съвсем се побъркали. Ами ако малко... Ти въобще не ясно ли си, че заради вашия клас директора събра педсъвет? А при вас е стара информация. Добре ще да я проверите пак. Дерски! Аз сега знаеш къде ще ти завра езика. Както казахме по-рано, ние се намираме в 7-ми клас. Това е най-добрият клас по думите на директора. Доколкото разбирам, вие ще водите урока сега. Да. Аз съм госпожа Рашида. Аз съм техният учител по физика и заедно с това заместник директор по възпитателната работа. Като заместник директор на училището, вероятно най-добре знаете как учениците се държат на часовете. Има ли някакви трудности в класа? Не. Не. При нас по принцип никакви трудности никога не е имало. Ние като педагози отлично си вършим работата. Децата са послушни. Ето...
Ученикът ми подари шапка. Шапка? А какъв е повода? Имате рожден Ама ден? тя му взе тази шапка от главата и току-що ни заплаши всички. Хайде да излезем в коридора. Там ще ви разкажа всичко. Да. Всичко ще ви разкажа сега. А вие сега всички ще пишете контролна работа. Защо въобще се ядоса? Аз казах истината. Саша, ти наистина ли искаш да те изгонят? Ама тя винаги първа се заяжда. Нека всички знаят истината за нея. И защо изобщо иска да ни даде контрол? Дима, а защо Полинея няма днес в училище? А защо ти не си с Герман? Слушай, а теб изобщо това вълнува ли те? А Наташа е вълнува къде е Полина. Тя просто те попита за твоята приятелка. А аз просто я попитах за нейната приятелка. Внимавай с езика, ясно? Я върви по дяволите, ясно? Ти си стрещял. Вие какво наистина се подигравате? Рижев, не се бъркай. Вие всички тъпили сте. В нашото училище дойде телевизия. Трябва да покажем на всички, че сме адекватен клас. А вие се изяснявате отношенията заради мацки. Болни ли сте? Ами ако трябва, репортерката също е готина мацка. Ако трябва и с нея могат да се решат въпроси. Защо се палиш толкова? Соня, ти почваш да ме вбесяваш. Мисли с главата си какво говориш. Ако ви изгонят от училище заради тъпите ви номера, това не е наш проблем. Не трябва да се нахвърляш върху целия клас, Рижав. Твоя ли е? Да, моя е. Ти във всичко си много тъп. Герман, изглежда, ти ще си следващият, който ще хогне след раницата, ако го ядоса още повече. Затвори си устата. Не, да ми говориш каквото и да е. Погледни си комплекцията. Правилно, Анджела, слага всички на мястото им. Все пак ти имаш правилната комплектация. И ти си затвори устата. Вие какво? Наистина всички сте изкофели тук. А ти къде? Нека си ходи. Омръзна ми вече. Вие наистина ли се карахте? А за какво се скарахте? Именно така минават междучасията при учениците. Конфликтите в класа за учениците са обичайна ситуация. Правилно ли говоря? Така, аз още не съм ви разказала за нашия директор. Защо да снимаме класа? Хайде ще ви разкажа всичко. Да вървим в коридора, хайде. В училище всичко ли е наред? Да, майче да. Дидоха новините, интервюта взимат. Директора ходихте ли? Ами да. Каза, че ако му помогнем с репортажа, няма да има педсъвет. Ясно, но мисля, че утре ще съм вече в училище. А ти много ли се разболя? Ами вече е по-добре. Липсвах ли ти вече? Ами да. Добре, няма да те разсейвам. Бъди внимателен, добре. Добре. Целувам те. Димитри, какво правите в коридора с телефон? Вие вече за контролната работа ли сте се подготвили? Или какво? Просто говориш с Полина? Как си? Видях, че си предложил на Полина да излизате. Съгласи ли се? Ами да, при нас всичко е добре. Честно, радвам се за теб. Аз пък се скарах с Герман. При нас не е всичко като при вас. Мислих, че при вас всичко е добре. Нали още ами заедно? Ако сме заедно, не значи, че всичко е добре. Добре, щом ти вече си с Полина, аз май ще си ходя. Чакай. Да? В момента наистина съм с Полина във връзка. Ами да, знам. Слушай, може ли да седна до теб на контролното да ти помагам, ако нещо? Ами дори не знам. Добре, тогава ще отида да си оправя нещата. Как така? Добър ден. Вие работите в училището да, ли? защо? Какво можете да ни разкажете Аз просто за него? сложих прозорци и врати, а тя неграмотници ги избиха. Нима всичко е толкова зле? Зле, донесох стъкла, а те ги разбиха на парчета. Ти наистина ли реши да седнеш до мен? Ами да, кой друг ще ти помогне на контролната? Полина я няма. Слушай, Димон, аз разбира се не искам да се меся, но ми се струва, че Герман за това ще те щупи в междучасието. Ами какво толкова? Нищо ли, че вече си във връзка с Полина, а сега седиш на урока за своята бивша? Ами ние просто решихме. Вие решихте ли, тя реши? Саша, това е за един урок. А Наташа и Герман се скараха. И ти реши да не губиш време? Саша, не си прав. Седнахме с Дима просто като приятели. Нали, Дима? Ами да. Подгответе двойните листове бързо. Наистина ли ще пишем контролно? Аз шегувам ли се с вас или какво? Госпожо Рашида, тук получихме информация, че вашето училище наскоро имало палеж. Доколко това е вярно? Ако трябва, аз съм готов да дам интервю. Какъв палеж? Аз изобщо не разбирам кой ви даде тази информация. А също така бихме искали да научим как точно щупихте лаптопа да излезе в коридора. Там ще ви обясня всичко. Двойни листчета подгответе. Хора, не ви ли се струва, че контролната ще е излишна за нашия клас? И аз като староста предлагам да решим този проблем, без да излагаме целия клас на опасност. Така да се каже, да не изнасяме букука от къщата. Да изнесем чиновете заради букука. Това имах предвид, защото ги изнасяме, за това със сигурност ще А защо не да изнесем чиновете? Чудесна идея. Ами аз съм съгласен, ако изнесем чиновете, няма да има къде да седим. Ако искате, изнасяйте. Ние с Дима няма да участваме, нали, Дима? Така да се каже, да. Оле, като старостта ще те сгащят. Сега наистина целият клас ще пострада. А Дима и Саша още повече. А защо толкова се притесняваш за Дима? Аз се притеснявам за целият клас. Да, и за Сашко също ще е жалко. Така, двойните личета подготвите? А къде са чиновете? Опитайте това, Дима. Какво? Аз мисля, че Саша може да ви отговори на този въпрос. Димитри. Ама това не сме ние. Александър. Това всъщност беше идея на Соня. Саша, както винаги виждате, прехвърля на другите. И какво крава, побърка ли се? Разбрах ви. Значи ще пишете контролното прави. Или мислите, че ще ви мине?
А може би вече всички уроци ще ги караме прави? Скъпа моя. При необходимост уроците ви ще ги провеждам дори на улицата. Или мислите, че на такова не съм способна? Както тук що чухте, учителят е готов да води уроците на учениците дори на чист въздух. Как така стана? Разкажете ни, моля. Ами госпожа Рашида ни кара да пишем контролното без чинове? А къде всъщност изчезаха чиновете? Или това е наказание? Ами ето този ученик ги изнесе. Значи това, което разказахте, че учениците нямат проблеми, е пълна лъжа? Може би това е свързано с факта, че не ви е дадено да бъдете учител? Или може би не сте излекували своите стари детски травми? Вие изобщо какви ги говорите? Просто се опитваме да стигнем до истината и да оформим обща картина на случващото се. Обща картина на случващото се, значи, да. Какво? Надявам се такава обща картина на случващото да ви устройва. Какво направихте? А какво направих? Вие тук ходите по училището, задавате тъпи въпроси. Събирате тъпата си информация, между другото, несъответстваща на действителността, така че в ефир тя не трябва да попада. А не, аз просто ви помогнах в това. Надявам се, че повече никакви интервюта днес няма да има. Ако нещо всичко е на флашка. Айлина, може би стига да играеш комедията. Аз ли играя комедия? Учителката щупи камерата. Кажи благодаря, че само с камерата се размина и че главата след всичко е цяла. И какво, познавате ли се? Ами да, това е сестра ми. Да, Айлинка. А вие, госпожо Рашида, доколкото разбирам, сте наломали дърва тука. Ой, и помощ сигурно ви е нужна от мен. Какво значи помощта ви ми е нужна? Ами като цяло училището ни е добро. Децата са послушни и ние обичаме всеки ученик. В училище ходим единствено да учим, никакви връзки. Учението е ключът към успеха. Колективът ни е добър и приятелски. Ние се обичаме един друг. Ние много обичаме своите ученици и правим всичко, за да бъдат щастливи. Най-важното е, че нашето училище е пригодено за всички и мебелите са качествени. Вероятно искате да знаете как станах старостта, но това е много труден въпрос. Аз искам да кажа, че това е най-добрият учител, когато съм можел да срещна. Аз съм и благодарен за знанията, които ни дава. Наташа, исках да ти кажа... И какво? Мисля, че не трябва да се сближаваме толкова много. Все пак вече съм в нова връзка. Да, прав си. Димитри! Да? Димон, може да не ми благодариш. Ние с господин Максим, общо взето всички въпроси са затворени. Педсъвет няма да има. Но аз не съм виновен за нищо. Пак ли започваш? Всички въпроси са затворени. Вашия пръв инцидент, госпожо Рашида, вие сте ми длъжница. Голям късмет имаш, че това беше твоята сестра. Аз мисля, че вие имате късмет, госпожо Рашида. Димон, утре Полина на училище ли ще е? Ами да, тя първо се почувства зле за днес. Добре, хайде да вървим на уроци. Приятели, не забравяйте да бъдете активни, да оставяте харесвания, да пишете коментари и ако още не сте се абонирали за канала, задължително го направете. Обичаме ви всички и чао за сега!